Помниш ли онзи момент, когато за пръв път прочете "Богат татко, беден татко"? Всичко се промени, нали? Разбра, че заплатата няма да те направи свободен. Че спестяването няма да те направи богат. Че единствено активите могат да ти купят живота, който искаш. Но какво направи след това? Продължаваш да разменяш време за пари. Все още чакаш подходящия момент. Все още мечтаеш, но не действаш. Ти знаеш истината, но е време да я приложиш. Това е първият учебник по финансова грамотност в България. Той ще ти покаже как да излезеш от капана. Заплата, сметки, работа. Как да изградиш активи, които да работят за теб. Как да превърнеш знанието в реална финансова свобода. Знанието те вдъхнови, но само действието ще промени живота ти. Вземи учебника. Това е твоята първа крачка за успех.